Гравитационният мотор е създаден в малък гараж в Поликраище с малка субсидия от Българската академия на науките. Други учени също са опитвали да го изработят, но до този момент никой не е успял да го балансира и да оптимизира неговите части, за да може уредът да се използва масово. Правено е, но на практика е било с ниски обороти, с ниски показатели. Целта е да се вдигнат максимално показателите, т.е. деца казва да се изцеди на максимум това нещо и вече оттам нататък, който може да си го прави. Има радиолюбители, има хора, примерно всеки автомонтьор може да си го сгуби това нещо на практика. Двамата са успели да направят двигател, който произвежда ток от гравитацията на Земята. Произведеното от него електричество на практика ще е без пари и ще даде възможност на енергийна независимост на този, който го използва. Малък се занимавам с двигатели и исках да направя нещо, с което да си решим енергийните проблеми. По-просто казано е да използваме гравитацията, за да получаваме енергия. Значи, общо взето, като един климатик, мотора просто организира процеса, а енергията идва от гравитацията. Петко и Марин се надяват, че с този нестандартен уред ще помогнат на стотици хора да решат проблемите си с високите сметки за ток. Човек трябва някъде нещо да измисли. Иска да дигат цената на тока сега. При положение, че няма пари, на човек му стимулират мисленето. На практика нищо не се заплаща, освен установката, защото гравитацията си не е дадена от Господ. Машината вече чака да бъде патентована, а след това и внедрена. Изобретателите казват, че с инвестиция около 1500 лева и малко труд всеки може да си сгуби подобен генератор в своето жилище и да ползва безплатна електроенергия. За новините на TV Plus от Велико Търново, Антоан Стефанов.